Достатъчно само да се помене името му, за да стане ясно веднага, че става дума за един от най-популярните, най-обичаните актьори пред нашата публика. Това е човека, с когото обичам да играя на сцената, защото той е едно голямо дете, както в живота, така и на сцената. Той запазва нещо много чисто в себе си. Неговият чар, неговото обаяние, неговото сценично присъствие на сцената са го направили на Стайн Хайден от първите любимци на нашия театър.